Аз се казвам Пенко Йонко. Не, чакай, не се казвам така, аз се казвам бати Георги Димитров. Не, Георги Кабакчиев се казвам. Георги Кабакчиев се казвам. На колко са години? Аз съм на 63,5. Имаш ли сега? Имам. Ники се казва. На колко е години? Тя е на 45. Ама тя е много малко. Откъде си? Аз съм... Откъде беше? Забравих си. Шишманци съм. Ядеш ли царица? Да. Цервица. Какво ядеш? С кетчуп. С майонеза. Хард диска колко ти е? 5,5. Къде живееш? Село Панагюрище. Село Панагюрище. Под моста или? Под моста, да. Имаш ли си легло? Имам, да. Това е. Ами, турско. Кралско легло имам. Ау, печка имаш ли? Имам. И въйка? Да. Добре, сега повтаряй след мен. Автобуса, гарата, къде отива? Автобуса доле на спирката. Да повтори го. Това съм нарушила, Сам да. Айде, ходи чувата. Как си? Добре, имаш... Ало, кажи, учиш ли? Уча. Кой клас си? Аз? Да. Криси втори съм. Втори клас? Айде. Кой ти клас? Острието. Истинското име как е? Госпожа Пресенка. Много хубаво име. Да. И колко пари ядете, госпожа? Най-известна човек. Да, господа, да. Сега моя... По един хляб. Яде госпожа Острие. Здравейте. Извинете, аз не чух. Нито чи са Ангергано. Аз се казвам... Ще е сонал нищо. Как беше? Забравих си името. Аз се забравих. Как беше? Изневерник. Можеш ли да играеш китек? Мога. Айде, покажи ми. Покажи ми. Чакай, пусни му музика. Специално за диджей Велко стрелата! Острието, можеш ли да играш ти, бе? Да, може. Айде, чакай сега е изневерника. Малко... Ето го е най-големия изневерник. Чакайте малко, чакайте, бите и новините. Али бе, изневерник. Тюлен баба. Ала, баба ще пропадна. Стари музика. Да, шучам бе. Играйте кечек! Георги! Чакай, от какво си правиш това? Чакай, Вишни картофи. Вереска манджа. чухте ли го? Той прави вереска манджа, индийска манджа. пеко фасуй. Айде, сега след половин час пак и стига, айде, стоп.